Финал и за Стела Алексиева от НСАС, което приключва и финалът в четвърта група момичета от 14 години. Започват момчета четвърта група. Първи Филип Чочков, след него да се готви Борис Кацаров, Алтиус Спорт. Браво, Красе, намисли го, браво! Финал и за Семих Бексен от Турция. Следващия на старт Стефан Кирчев, чудните скали да има готовност Денис Бечев, Алтиус Спорт. Вече да пиеш не е офер. Здраво тяло. Въпросът е дали след 5 години ще остана цяло. Не си правил сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Здрав дух, здраво тяло. Но това ще гарантира, че след 5 години ще остана цяло. Не си правил сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. За първи май трябва да запалим Райхстага. Май това на всички диви идеали край слага. Най-слабо ми е фразата бъди с колектива. Писна ми 45 години стига. Разбира се и след като отминаха пристигаме и вдигаме си летката на пешно на режима. Петилетката е в сила. Перфектно адаптираме всеки първиеч нека комитета на сира. Радвайте се, защото ако няма нас, ще ви дам подаръци безплатно само тя до мраса, но и липсва след всички. Браво, Красе! Супер си! Браво, Красе, браво! Краси, страхотна си! Дръж, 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 дръж! Дръж, слънце! Страхотна си! Браво! Дръж, мила! Дръж още малко!